Здравейте на всички, аз не съм NoTanks, ако бех нямаше да игра с Марк. Ма какво се прави? Какво ти има? YouTube.com/NoTanks. Те сте реклами, бе! Гаре, бе, се проведеш. Сега ще ме каниш ли или пак ще си обикалям половин час? Седи, бе, тук да се сложа един Skype View. А няма ли си стои? Да, ти за това сето си не оне и не си сложи нито. Ми аз... Бе, а не ми дръж сметка. Абе, добре, бе. Я кажи на кой правя по клипче после. А, на... Ти не знам. Не знам. Саша го измисля. На нещо дете сам си го играш, защото не мога да чакам всеки път теб. Ти на я, аз съм на кънки, аз съм на не знам си какво. Ами аз не седа на компютъра по цял ден. Еми тъпо ме бе, къде да ходя? Сега ще ти кажа на какво да правиш клип, на Шрек 2. Стига с това Шрек 2, представи от тебе. Шрек излав, добре тогава Шрек 3. Или Шрек парт. Шрек 3 ходих да го играя в интернет клубата като лак. Много ли си готин? Много беше яко. Аз па Шрек 2 я превъртях. Ама не си я превъртял в интернет. Където разни нещастници ти изтрият сейфовете и трябва да пушат твари до тебе. Да. Оня, дето пепълника го мързе си свърли. Дейби, дейби. Това дето е до раз тук, дето Горчев ходи си зарежда пари. За тъпото... за тъпото лига. Тъпото лига, дето по цял ден го играеш. Не, много по-малко игра напоследък. Абе, какво ме ръчка с тази глава, бе? Голема търчка, бе. Ма как няма търчка? Ето на тап. Ма как няма, бе? Абе, ние май на тап писта не сме играли. Ами май да. Тук, е... Ами май да не ме блъскаш, аре, окрути си. Какво, аре, едно се нори бич? Да, бе. Ние сега не играем в едно фръщата. Е... Добре, бе, какво ми го пласна това такси? Колко е дълъг, бе? И аз това екам. Сяра на тъпото такси, дет ми го чимна в стопа. Хареса ли ти това? Не, аз те набутах, а не, едно си. Не ме ли? Можеш ама ако беше, абе това някакво влак ми мина отгоре, бе. Не знам, мога да е самолет, дет кара по рил. Ма се съмнявам. Това ще е да е скоро. Може и да е лодка, ама по-вероятно да е самолет. Добре, това как не го видях? И тури по-голема лук? Аз лупи нямам. Ме, добре ме. Добре ме ли? Да станеш Еммануил. Еммануил 2.0. Take it. Майнкрафт. Аре, аре да играем Майнкрафт. Да. Е, какво да? Хората обичат Майнкрафт. Аз, значи не съм човек. Добре. Еми, списал по принцип. Мен ще трябва, че аз караме така по стената, просто хората и се... Хората на 5-6 години обичат Майнкрафт. Маги, харесваш ли Майнкрафт, бе? Еми да, тя не се хвърта. А харесва ли или не харесва? Харесва, не чули. Еми ето, гледай, значи хората от 4 до 7, тук аудиторията... Маги, си я купуваш от един сайт, на един дебел мошенник. Това не е, че е мошенник, ама е дебел. Кът мат. Чакай малко, не може да си я купиш от Steam. От Steam няма Майнкрафт. Еми именно, какъв дебел мошенник. Ноч! Аз чех, че говориш за World Gamer. Ама той вече Майнкрафт е на Microsoft, така че то вече да. Не знам кой е. Microsoft с Windows 10 сигурно има Майнкрафт инсталиран в тия дефолт. в Windows 8 даже няма Solitaire, ти ми говориш за такива. Верно ли? А Purple да. Place? Нищо няма. Трябва да си ги теглиш от тъпия стор, който е толкова скапан, че направо не ми се влиза в него. Много скапан. Почвам да се кръсти. Кръсти се. Как ще се кръстиш? No thanks. И няма играеш с мене. Абе аз къв двигател взех, он е червения, по-хубав ли от синия, защото не го прочета какво пише. Погледни им статовете, какво ти кажа? Защо съм с някакъв Неймар Джун? Ти защо си ревно състезание?
Ти го ли видна при мене? Ами... Добре, да, ще не добре. Аз те виждам, когато сега ще изглежда. И как се чувстваш така, полувлезъл в мене? Т.е. аз всъщност сега съм полувлезъл в те. Чувствам се идеал Петров, проблем. Пак имам по-малко хилинг от тебе. Ми, лошо няма. Но имам чувство, че моята кой е по-стабилна. Е, виж, моята каква е някаква така разчепатена. Тя, виж как се взема място на по... на... Как се казва това, бе? Подиум. Пътя. А. Ламборджини. Много ти... Маги, виж, виж какво му пише на... Виж какво му пише на номера на Марк. Изи. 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 Изи пизи, лево свит. Кодровата, изи. Крета. Ааа, та-та-та-та-та-та. Спей се, бе! Няма се спа! I can't stop, тррррррррррррррррр. I can't stop, стар, стар. Абе, аз пак имам някакъв награда да си го взема. Имаш някакъв награда ли? Да. Good for you! Е, тука, ако... Ай, ти как не се босна тука, бе? Е, аз се чу. Е, това ще го събора. Нищо, че не има нищо ти направи. Право умрех. Ха-ха-ха. Какво напред те? Ми аз ти бутнах колата в тебе, ама... Ама е то обратно. Защото... Ох! Как е възможно това стане? Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Ама не си. Днес ще поиграем на инди хорър игричка. Инди каква игричка? Инди хорър игричка. Минди минди. Миндили минди миндили. Минди петала. Защо не минах по прекия път? Защото си с много бърза кола. Okay. Си над тия неща. Оф, оле, не се боснах вече. Ей, come on, let's celebrate. Те хората ще предпочитат да гледат ти как играеш, обаче с тебе ти не можеш да писаш. Хората, викам, ще предпочитат да те гледат тебе как играеш. Ми да, само... аз не се занимам с видеоклипове. Абе, това вулкан ли е тука, бе? Да, Марка, сега ще ни подпали гумите и ще карат в чата само. Не го ли виде? Виде го, ама то това е пластмасова работа. Ние сме учким в Холивуд. Ей... Холивуд! Тук мога да видим... А не, той не е то. Това е в Лас Вегас. Най-скринска, I did one more lap. Нали, защото са... Сера на обиколката на най-сегайте. А това ти го бутна мялата обиколка и то пак си е доколко. Колко ми е обиколката ли? 3 метра, пробвам. 3 метра. Проблематично. Добре, пак! А, не. Не, аз се отказвам, аз не му карам просто. Това е. Край. Повече така игра няма да е. YouTube кариерата се приключва днес. Не, не приключва, просто няма да играем игри с коли. Що бре? Или поре да е такива, дето трябва да се казваш, не са такъв нещо там. Мек, всяка игра, дето трябва да играеш срещу мен, ти няма да играеш, как? Мъкни бе. Освен ако не ми лага. Аре да играем CS на фона. Сори, много съм се. Е, сега само си завърши сега. Добре. Абе, аз не си разделям клиповете на половинки, бе. Е, боже, си тука си деди, че ще стане кошмар тука. Ти играеш още ли? Какво дали играем? Игра, да, но ти не си ли ме DNF вече? Не. Да не бия седиш на финала като спортсмен? Не. Просто на... А, верно, че има още една обиколка. Още една обиколка. Съм много прост. Добре, втори вулкан. Абе, колко вулкана има тук? Абе, това е един същи вулкан, бе. Абе, он е в лице с нас, е, сега ще... Добре, ето тук отбелязвам един. Сега ще покажа като дойде. С маркер на монитора, нали? Да. Аз тук си имам едно комплект, че си отбелязвам разни работи.
Е така ноускопвам, примерно слагам си една точка с маркера в средата на екрана и... Но ноускопа не е точно по средата. В смисъл... Да, нищо. Различно е винаги. Е, долу-горе да знам къде. Е, долу-горе, долу може си го прецениш, не? Кой сте тук? Абе, със всяка обиколка става все по-добър. Ами, ако направим 500 обиколки, ще... Мога да биеш, не знам. Не смисъл, ти пак също... Ти еш по-далече. Само защото аз ще трябва да ходя на кънки. Ще не знам. На кънке. Ими ке. Сега... Тук мисля, че трябва да е втория вулкан, който твърдиш, че ти е същия. Съм, ако ние не се въртим в кръг, а то това е циркът, така че би трябвало се въртим в кръг. Знаеш ли го това сайт, дето я пускат тази песен? Кой? Се върти там едно нещо. Пишеш, примерно, еди кво си, точка еди кво си, и за fucking homo, точка homo. Не. Ми ще го пратя. Ей, аре да играме Sonic Ball. Sonic Ball. Аз това даже не знам дали мога да запиша, защото е в бразър. Как ме DNF там е? Ева на 2 метра бях от това, бе. Майната му, повече такива игри. О, свето сини стъкла. Не, значи от сега се заричам край. На фасото повече не. Заклех се. Заклех се. Айде. На фасът толкова. Довиждане, драги зрители, аз не бях на Thanks, защото нямаше игра с Марк.